Искането за дерогация, т.е. позволено отклонение от нормите, е единственият начин да бъдат спасени топлоелектрическите централи у нас, след като Европейската комисия наложи нови, по-строги и високи изисквания за работата на големите горивни инсталации. Около това мнение се обединиха участниците в кръгла маса в Стара Загора, която обсъди бъдещето на енергетиката у нас. В нея взеха участие премиерът Бойко Борисов, лидерът на ПЕС Сергей Станишев, министрите на енергетиката, околната среда и водите, евродепутати и народни представители. Дебатът беше организиран от КНСБ и КТ Подкрепа, които изразиха опасения, че високите изисквания на директивата застрашават сигурността на българската енергетика и ще оставят 120 000 души без работа. За синдикатите дерогацията не е най-добрия вариант, но според енергийният министър Теменужка Петкова се върви към него. Всяка една централа, която трябва да разработи финансово-икономически анализ. Знаете, че директива 75 предвижда много ясни условия как се получава тази дерогация. Така че усилията ни ще бъдат общи, но всеки един, всяка една централа ще кандидатства сама за получаване на дерогация. За да бъде това кандидатстване успешно, всяка една централа трябва да подготви финансово-икономически анализ. От този анализ, скъпи колеги, трябва да е по безспорен начин доказано, че разходите, които ние трябва да извършим, за да постигнем тези завишени изисквания от страна на Европейската комисия, в пъти ще превишават ползите за екологията. Премиерът Борисов съобщи, че за да бъде позволена дерогация на българските централи, трябва те да се модернизират и това може да стане с държавни средства, макар че трябват пари и за превъоръжаване, за пенсии, заплати и нови влакове. Не се съмнявайте, че ще работиме в синхрон и максимално единни организирани, да се опитаме да си облекчиме това, което със сигурност няма ни се размина. И според евродепутата от ГЕРБ НП Владимир Ручев е голям шансът централите ни да получат дерогация. Дори да се беше случило в парламента да бъде отхвърлено това предложение. Нека да ви кажа на нататък какви трябва да са действията. Комисията е задължена от директивата да направи такива най-добри техники и да ги въведе в действие. Но рано или късно ще се появят нови по-строги изисквания. От това няма как да се избяга. Според приблизителни разчети, за да отговорят големите горивни инсталации на екологичните изисквания, ще са необходими над 1 милиард и 300 милиона лева.